българска музика. Ще видите на сцената 170 танцора и на 30 хореографии. Пожелаваме ви приятно гледане. Благодарим за подкрепата. Градът никога не спи. В шумните на улици се раждат звуци, които пулсират в сърцето на деня и нощта. За някои това е просто шум, но за нас е музиката на ежедневието, истинският ритъм, който ни движи. И тук, сред модерните битове и градския блясък, отеква и българския незнамен талант. Таланта, който създава музика, таланта, който танцува. Всяко движение разказва история, всяка стъпка е част от обща хореография, а всеки поглед покана да се присъединиш към нас. Усети тази енергия отблизо. Почувствай как ритъмът се вплита във вените ти и разпалва пламъкът в сърцето ти. Дай воля на тялото си и последвай музиката и нека заедно напишем нова страница в градската култура. Добре дошли в ритъма на улицата. Сърцето на градската сцена се преплитат два огъня – Ника и Вирго. Тя носи силата на освобождението с гласа си, а той – силата на свободното слово. Това са част от нашите хирс гласове. В тях се учим да изразяваме себе си. Позволяваме си да изживеем целия спектър от емоции и най-вече да бъдем женствени и красиви. Но не е това. Ще поставим нещо много различно, енергично и супер готино. Нашия филм и живота.
Наслаждение, пази картине.
тел, не съм ти, що закачваме като кока. Не съм град, не съм цвят, не съм стил, какво значение, какво съм бил, щом не съм продал на Бога. Не съм брат, не съм враг, не съм трап, не съм фил, не съм трип, що закачваме като кока. Не съм град, не съм цвят, не съм стил, какво значение, какво съм бил, щом не съм продал. От сълзите ми виждам пари, усите из моята масани. Вече свиквам да седя на тръни и не стискам пак, стискам себе. Няма да повторя с скъпаните си сладки да се топя свърши. И даже не сумирам, хубаво разбирам, че не трябва да ми и забранени трудно време. Ми пак съм мъмин, май защото търсим наслаждение срещу тази градина. Аз се заредих, сега им продавам. Що се промени, защото да не ставам тъй. Yeah, I'm right, people do so hurt, so again the life, so няма край. Day and night, вижи да бъдай, I'm subscribed, thanks to it for life. Съм брат, съм враг, съм трап, съм фил, не съм трip, що закачваме като кока. Не съм град, не съм цвят, не съм стил, какво значение, какво съм бил, щом не съм продал на Бога. Притеснете се, Ник. Сега ще отворим вратата към музиката на една от най-вдъхновяващите български изпълнителки – Мария Илиева. Но преди нейната музика да разтърси сърцата ни, ще чуем нашата ученичка Деница, доказателство, че в Диозес мечтите се раждат и намират своя глас. Това не е просто поредният етап от спектакъла, това е история, която се пише пред очите ни, за вярата, че всеки талант заслужава да бъде подкрепен, за желанието да се преодоляват граници, за онази магия, която свързва изпълнител, танц и публика.
Baby,
значи нямаш нищо. Предстои най-сладката част от вечерта. Мигът, в който на сцената ще излязат най-малките ни таланти. Техните усмивки и искрена радост са посветени на всички вас, родителите. Вие сте източник на подкрепа и вдъхновение и ви благодарим, че сте част от нашето танцово семейство. Под звуците на музиката на Дивна, децата ще ни покажат какво значи да танцуваш с цялото си сърце. Мили родители, в очите на дечицата виждаме бъдещето, а във вашите – обич и гордост. Благодаря ви.
мащабен проблем. На сцената оживява музиката на една от най-любимите изпълнители – Михаел Филев. Колко много пъти сме били изгодните сред собствените си емоции и колко много пъти сме умели за да танцуваме цяла нощ. Ако се обичаме до сега, няма къде и видиш, ако сутринта всеки много се оставаме сами, няма истини, а илюзии. Ти се ме заставаш и обича ти. Ако се обичаш, защо да си? Щастие няма да пак без илюзии, няма истини, а илюзии. И помнеш сега между нас остава си граница, изкопано още дълго да бъдем изгодни до всяка дума. Сега между нас остава си граница, изкопано още дълго да бъдем изгодни до знам какво обичаш и как те наричам и колко бавно трябва тебе да се обичам. Знам какво обичаш и как те наричам и колко бавно трябва тебе да се обичам. Знам какво обичаш и как те наричам и колко бавно трябва тебе да се обличам. Знам какво обичаш, как те наричам и колко бавно трябва тебе да се обличам. Лора Караджова, глас, който ни запалва и разтапя. Но това не е всичко. Виждали ли сте колаборация между танц на топчета и изявени стрит, дори гангстърски стилове? Ако не сте, сега ще ви покажем как се прави. И точно когато сте мислили, че сте видели всичко, ще дадем свободен ход на хип-хоп класовете ни, подкрепени от музикалния взрив на огнения рапър Фирето, готов да ви дръпне в своя безкомпромисен свят. не помага, пазали да ми
down, cause it's a remix. Тия кучета продължават да лаят. Нека лаят. Колко и да лаят, кервана си върви. Фирето това, фирето онова. Ей, мълчи и слушай. Колкото и да брод не могат да ме пречупят, колко и ти да фърнат не могат да ме покупят, не могат да разберат, че аз съм друга порода, не се боя за звезда, а за мълче от народа. Колкото и да брод не могат да ме пречупят, колко и ти да фърнат не могат да ме покупят, не могат да разберат, че аз
Супермен. Не ми е къде, защото имам чубавски ген. Само когато умреше се брои за победен. Герой на работната класа, но ще стана милионер. Аз съм мърз, нямам махренския мисълмет. Не може на читица да се пише пенсионер. Живота да ти е като си го направиш. Живота основно правило, кой си да не забравиш. Каквото си постареш и после на това ще спиш. Каквото го издържиш, ще трябва да го издържиш. Напиш, сири си не разбрали гориш. Ако се злогани и играеш сини, ще се разтопиш. Рапът ти е скучен, не мога фане дикиш. На смешната бегица направим ли към бас и тиш. Хуй да върне мога да ме пречука към хуй. И да върне мога да ме откупя. Не мога да разбера, че аз съм друга порода. Не съм хуя за звезда, а съм чел народа. Хуй да върне мога да ме пречука към хуй. И да върне мога да ме откупя. Не мога да разбера, че аз съм друга порода. Не съм хуя за звезда, а съм чел народа. Ключи пъто лай, не хапя, тия лай. Пахом да звъм, тик-ток, такси, върху брава, пахо. Я съм и с хуй на кръвка, държа ти опако. Нямам ключи на градите си, носа 0-2. Имам болест, брат ми, имам болна амбиция. От дума ми го слуша криминална полиция. Се откажа от играта, вече късно е фикция. Искаш да не просто си, ела правим традиция. Да разбирам да се уча, да работя, защото аз имам мисия. Да търва малките във всеки град. Да повярвам в себе си, като азера в ръст. Да си млад и вълкани в България е грях. Епатите путо племе, друга порода, брат с моите идвам да ви обереме. Затвора нямам страх и имам страх само от Бога. Само той може да съди кой за черната добра. Не мога да ме пречупя, хуй. Не мога да ме откупя, не мога да разбера, че аз съм друга порода. Не съм хуя за звезда, а съм чел народа. Хуй да брод, не мога да ме пречупя, хуй. И да върна, не мога да ме откупя, не мога да разбера, че аз съм друга порода. Не съм хуя за звезда, а съм чел народа. Себе си в огледалото, пристъпваш ли понякога към себе си предпазливо? Чудил ли си се понякога дали си на правилния път? На този кръстопът е добре да имаш подкрепа, общество, в което да споделяш, в което да се развиваш и най-вече да бъдеш приет. Започваме тази част с един нов стил за България – Shuffle Cutting Shapes, който разказва история не само чрез ритъм, но и чрез символи, емоция и контраст. Но магията на улицата не спира до тук. Сега е ред и на нашите малки брейк-денс таланти от VS Breakers. Те ще ни покажат как изглежда истинския ритъм на улицата през очите на децата. Ще се присъединят и други момчугани и още от учениците на нашата школа, за да докажат, че танцът обединява поколения, стилове и мечти.
Vai, Vicky!
Срещнем двама изпълнители, обединени не само от музиката, но и от истинския смисъл на думата семейство. Точно както ние във VSM сме едно голямо семейство, така Фо и Пеева споделят общ път, живота и на сцената. Горди сме да работим с тях и да бъдем част от техния екип. Гответе се за истинска експлозия от емоции, защото те ще изпълнят своите хитове на живо. До тях ще застанат нашите състезатели от VSU и част от хип-хоп танцорите ни. Ще ви покажем как се сливат мощното присъствие на рап музиката и необратимия хъст на танца. Пригответе се за бурни аплодисменти, защото на сцената излизат най-добрите Фо и Пеева. Семейство Митеви. Something
слушате на сцена и без води и вие днес нямаше нито клипните концерт. Така че много шум за вие днес! А за следващата песен ще ви моля за още повече шум за жена ми. Другата по-голям се днес видите. Следващата песен става за думи за любов и още нищо. Let's go!
Благодаря, станете. Значи голяма част от публиката са родили от танцорите. Така че много шум за вие днес! Благодаря. Да можем да застанем на сцената, да усетим вашата енергия, вие да усетите нашата енергия, защото танците са точно това, една споделеност, която ние споделяме помежду си, споделяме на улицата, споделяме в залата, споделяме навсякъде и в момента я споделихме с вас. Благодарим ви, аплодисменти не с вас, аплодисменти за хората. Всички пак да станете и всеки път го правим. Браво! Стояхте час и малко. Супер! Сега репетиция. Дигнете ръце горе, ръкомахаме, покланяме.
чакай да взема после. Даже дайте ме писаш и да се вземем. Подготвили сме по една малка изненадка на самите дечица. Вие ще си ги вземете, не си тръгвайте без да си вземете изненадката от Криси и от Иво. Става ли? Да. Спокойно, Коледа, мина, има време. Чакай, ще се разбере, после ти стой на сцената, нали, защото има време. Така, нека да ви представя и хореографите, които се трудихме днес, така че да направим това страхотно шоу. Ще да представя като хореограф, така до Жоро, как се застана Георги Георгиев, аплодисменти! Адриана Атанасова! Така, записала съм си. Мирослав Захариев! Диляна Костадинова! Ивелин Тодоров и Мусат! Аз да представя. Ще наред. Така, Ана Мария Панталева! Това е Еми и Пауа. Да. Така, Катерина Петрова! Ива Калицова! Виктория Ганчева-Ганчева! Кристин Йодова! Така, който води детски клас. Ама, нали го репетирахме на предния спектакъл? В едно семейство виждате еднакво за всички. Нали така? Еми, така. Адриан Раде! Ванеса Канинова! Така, Елена Димитрова! Михала. Димитър Стойчев! Хареса ли ви батъл между хип-хоп и народни танци? Така, каня ви официално на нашите класове по народни танци. Вижте колко готини неща се случват при нас. Така че се памате за тази сезон. И за конкуренцията, и за нова година, давайте смело. Вече предстои сватба на Крис, така че идва на народни танци. Нали? Добре. Искам да ви кажа, че един спектакъл се подготвя много трудно. Обикновено на нас отнема 3-4 месеца, но този път успяхме само за един месец. Така че надявам се това нещо да се цените. Само за един месец, нямате представа, всичката тази изява, подготовка и работа в екип, колко много развива социалните умения и изобщо личностните качества на всички нас. За нас това беше наистина усилие, предизвикателство. Браво! Справите се прекрасно! Следващия спектакъл ще бъде един месец на много различно място, а по-следващия път. И така, защо ли са за последен? Моля, аплодисменти за мен! Това не е финал. Най-важните ни гости тази вечер... Ще ме подържиш ли, Роза? Първо, сцената винаги е била, т.е. нашата мисия да даваме сцена на нашите ученици, независимо от техния талант. Моля да посрещнете Деница Николова! Покрай това имам облъчи бъчни имена. Така, чухте колко е талантлива тя, освен че е певица, също така и танцува невероятно. Благодаря ти за прекрасното включване.
включване беше изключително. Може да се замислите преподавателите, защото част от нейната песен тя я хореографира, така че... Така, специални гости бяха, вие ги видяхте, семейство Митеви! Какво е това? Често казано, значи аз не съм ви виждала да се забавлявате толкова много, освен когато те ви вдигнаха на крака. Последните 3 песни трябва да се случва постоянно. Благодаря ви, благодарение на вас, вашата музика, за нас има смисъл да правим това, което правим. Давате ми сцена, давате ми вдъхновение, обичаме ви и се радваме, че сме част от вашия екип. Не на последно място, аз настръхнах от тази гайда, честно ви казвам. Аплодисменти за Диана Тайчева! И така, последни... И за да не се представя сама Голди, ще я представя аз. Ама беше фалшив финал, нали? Аплодисменти!